Здравейте, приятели! Днес ще отворим една пратка от моя приятел F. Борис, който се занимава с внос на машинки за заточване, камъни, суспензии и всякакви неща нужни за нашата дейност. Нека да отворим пратката, да видим какво ми е пратил за ревю. Диамантена паста 0,5 микрона от Полтавския алмазен завод. Агломер електронен с отверка, с която можем да сменим батерии. Преминавам нататък да видим какво има в този пакет. Това е механизъмът с втулка за машинката, която ми е изпратена за ревю. Доста голяма пратка наистина. Комплект с камъни, един ловен нож, кожен строп и това трябва да е самата машинка. Виждате, всичко е доста старателно опаковано, за да не се повреди при транспорта. След като успея да разопаковам внимателно няколкото слоя защитно фолио, пред нас би трябвало да се появи машинката за заточване Клодчик хеликоптер. Ето го е ловния нож, за който ви споменах по-рано. Него ще го заточа в следващо клипче с машинката. Наистина ножа е произведение на изкуството. Ще бъде доста интересен клип. За целта на заточването Борис ми е изпратил и пълен комплект с премиум CBN камъни от Полтавския алмазен завод. Комплекта започва от грид 100 и завършва на грид 15 000. Наистина доста впечатляващ комплект с камъни. Като всички камъни са на медно-калаяна свръзка. Нека преминем към звездата в днешното видео. Машинката идва почти напълно сглобена. Нужно е да се извадят само частите на рейката, които са прибрани на сигурно за транспортиране място долу при стойката. След като ги извадим оттам, е нужно да сглобим двете части с помощта на шестограмче. Съединяваме двете части на рейката. Качеството на детайлите е много високо. Дебелината на рейката е 7 мм. Също така има опция да се поръча и съединителното звено и стоперите да бъдат с винт с метална глава фрезована, което да улесни при работа за по-бързо отвиване и завиване. Също като на държача за камъни, който си е с такава фрезована метална глава. Свалям единия стопер, слагам главата с втулката на мястото й и прокарвам рейката през втулката. След това слагам и втория стопер на мястото му, като ги нагласям приблизително, така както ще ми е удобно да работя с камък. Ако усетите, че има лутове, всяко едно кръченце има възможността да се нивелира, така машинката става супер стабилна. И ето това е в завършен вариант, сглобена и готова за работа. Наистина изглежда доста впечатляващо. Качеството на детайлите, както казах, е на високо ниво. Също и цветовете, които са подбрани, изглежда фантастично. Но стига съм я хвалил и нека да преминем към подробното ревю. Въртящия механизъм е прецизен, наистина работи добре, има опция за заключване, може да се заключи напълно, за да не може да се завърта. Също може да се натегне, за да стане по-трудно на въртенето. Отзад има вратка, с която се регулира тежестта му. И както казах, може да бъде заключен напълно. Много добра опция е това, че може да се сваля цялата рамка заедно с лапите и ножа, който е захванат. Така може да се проверите ножа под микроскоп, може да проверите как реже и после пак да захванете рамката, без да се променя ъгъла на заточване, с помощта на винта, който виждате в момента с 6 грам. Паркинга за рейката се монтира в метален елемент под главата с втулката, като има резба и перчата гайка, с която може да се нагласи
точно как да застане паркинга, за да ви е удобно при работа. Втулката е от висококачествен полимер, напълно безшумна, много гладко се движи рейката в нея, дори и без масло. Има опция за компенсатор на дебелината на камъка, която е по цялата дължина на стеблото. Какво имам предвид? Може да компенсирате дебелината на камъка дори в най-горна точка, когато сте извадили цялото стебло. За целта охлабваме 6 грам винта на стабилизатора, пускаме го да падне върху камъка, затягаме, изваждаме този камък, с който работим. След като решим да сменяме камъка, повдигаме нагоре цялото стебло заедно с компенсатора, слагаме другия камък, измерваме, затягаме механизма и вече може да работим с този камък на същия градус. Точилката има две опции за повдигане на градуса: бърза, като извадим стъблото, и посредством механизъм от микроскоп, която е супер прецизна, може да бъде заключена нацяло, а когато комбинираме двете, получаваме по-голям диапазон от градуси. Клампите се движат много свободно в рамката, перфектна обработка на метала. С помощта на шестограм се отварят и затварят клампите, за да се захване ножа в тях. Посредством винт с фрезована глава се свалят от рамката, много добре са фрезовани. Тънки са 1,4 мм, за да може да хващате по-малки ножки. Разстоянието, на което могат да се отдалечат една от друга, е 15 см, като има опции да се поръчват и други видове клампи. Може да ви трябват клампи за малки ножчета, за по-дълги ножове. Всичко е въпрос на това каква необходимост имате. С помощта на тази метална дръжка може да избирате ъгъла, под който да работите. Цялата рамка заедно с механизма може да се дига и сваля нагоре и надолу. С помощта на този винт може да калибрирате машинката, така че да ви е напълно точна повторяемостта, но също така може да използвате и за заточване на ножици, без да ви е необходима допълнителна приставка за това. За целта просто вдигнете рамката заедно с клампите нагоре, захванете ножицата от дръжката, която преди малко ви показах, изберете ъгъла, на който е заточена ножицата, очертайте с маркер, нагласете ъгъла така, че да е коректен, да обирате точно там, където е заточена ножицата, и вече може да заточите цялата ножица по този начин. За да калибрираме машинката отново, трябва да захванем шублер в клампите, да затегнем до край винта, да сложим и да занулим агломера на базата, която е за целта, и да сложим агломера върху шублера, докато ни покаже 0. След като покаже 0, затягаме винта здраво. И нека сега с помощта на рейката и един камък да проверим точно каква е повторяемостта на механизма. Виждате, повторяемостта е безупречна, точна е до 0,05. Така че мисля, че тази машинка би свършила перфектна работа за професионална заточка. И дойде време за опцията, която не съм виждал при нито една друга машинка. С помощта на този винт можем да завъртаме целия механизъм заедно с рамката, като по този начин, използвайки дръжката отдолу за накланяне на механизма нагоре и надолу, можем удобно да приберем целия механизъм, така че да бъде транспортиран по-лесно. А отделно това нещо може да бъде използвано и при заточване на уреди с по-голям радиус. Примерно ножове с по-голями извивки, но трябва да бъдете много внимателни при измерване на ъгъла, защото и от двете страни трябва да следите постоянно градуса как се изменя. Наистина доста голямо нововъведение, не съм го виждал при нито една друга система. По този начин би следвало да се получава равен режещ тръп дори при инструменти с по-голям радиус.
И така, приятели, това беше ревюто на машинка Клодчик хеликоптер. Благодаря още веднъж на F. Борис за това, че ме изпрати да мога да направя ревю на нея. Наистина доста качествена и добре изглеждаща машинка. Следващото видео ще направя заточване на ловния нож, който ви показах. Благодаря и на вас за подкрепата. Абонирайте се за канала, ако не сте. Споделете в коментарите какво мислите вие за машинката, за друга машинка, ако имате преки наблюдения и впечатления. Ще се радвам да направим една добра дискусия в коментарите. Благодаря ви още веднъж, довиждане и до нови срещи!